Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Вие сте с минути за култура на телевизия Черно море. Аз съм Кирил Аспарухов. Добра стига с усмивка. Ако трябва да правя въведение, а аз искам да го направя, то ще започне така. Тя е този оперен шемет, който не само Варненската опера, а изобщо оперното изкуство в България не познава. За по-малко 4 години тя успя да влезе под кожата, да пресъздаде Тоска, Леонора в Трубадур, Амелия в Балс Маски, Елизабет в Дон Карлос, Абигайл в Набуко, Аида, Сантуцо от Селска чест, Мадален от Андре Шение, Пяф Реквиема на Верди, а преди това беше в Ринга на Вагнер. Тези толкова трудни и недостъпни Вагнерови опери. А ето преди броени дни тя влезе в ролята на Кармен. Един прецедент. Популярно сопрано изпълнява ролята на мецо-сопрано. Не е традиционно, не е популярно, но това направи Дими Райчева. И тъй като нейната Кармен ме порази, впечатли, аз я поканих в минутите за култура, за да разговаряме за нейната Кармен. Здравей, скъпа Дими Райчева. Това, че те обявих за оперен шемет, не е случайно. Всичко, което изброих до сега, успях да го гледам. При това някои от нещата и многократно. Затова питам, каква беше тази авантюра да посегнеш и на Кармен? Тази най-емоционална, най-динамична, най-темпераментна героиня от оперната класика. Да, благодаря първо за поканата. И много мило, че винаги присъствам. И ми е много приятно в това студио, че присъствам. Наистина за последната роля Кармен е много голямо предизвикателство и аз още дълго време бях пред дилема да го правя или да не го ли правя, но под настояване на ръководството на Варненска опера се съгласих. Както се казва, сложих главата в торбата и го направих. И мисля, че не съжалявам, даже напротив. Щастлива съм. Все още не мога да се отпусна от адреналина, от емоцията, от подготовката на ролята. Кармен, значи нямам думи да я опиша. Кармен е един страхотен океан. И тук наистина е предизвикателството голямо за мен, че все пак казвам, ролята е за мецо-сопран. Аз не съм от тия певици, които са алчни и всеядни да изпеят всичко. Но се съгласих, защото наистина тази роля е уникална. И я съпоставям точно както казвам мецо-сопрано. Всяко мецо-сопрано иска да изпее Кармен, предполагам. И не само мецо-сопрано. Аз изпях Кармен, но преди това изпях Тоска. Така че мога да кажа, че съм една щастлива певица. Че имам тези прекрасни роли. Тоска. Всичките ми роли са любими, но най-на сърце ми е Тоска и Кармен. Това са две уникални, красиви, страстни жени. И са различни океани. Ама много различни океани. Музикалната критика не случайно те обявява за най-добрата съвременна Тоска и една истинска наследница на Райна Кабайванска. Как приемаш тези сравнения? Това е... Вълнувам се да го кажа, но оставам хората да говорят. За мен е голяма чест да ме сравняват с Райна Кабайванска, но винаги съм казвала, искам да бъда моята си Тоска, моята си Кармен, моята си Елизабета Дон Карлос на Димитринка Райчева. Разбира се, сравнявам, няма начин. Сега също други журналисти ме питаха, Кармен, коя е твоята Кармен? Гледа Кармене и го споделих. Прекланям глава пред Надя Кръстева. Една уникална Кармен. И се гордея, че е българка, която нейната визитна картичка е Кармен. Тя преди 2 години просто присъствах. Направи невероятен успех в летния театър. Верно е, присъствах и бях на нейната Кармен и наистина прекланям глава и се възхищавам на Надя. Ние се познаваме и сме близки, но честно казано никога не съм смятала, че ще направя Кармен. Даже това сега се сещам, подариха ми преди 15 години, може би, клавира на Кармен. Тази дама, Бог да я прости, не е жива. Тя е суфльорка на Софийска опера, беше Леля Мяни.
и ми подари няколко клавира, които са мецо-сопранови. И казвам, може би аз ще ги подаря на някой колежка. И съм ги оставила. И сега, като ми казаха, искаме Кармен, и аз си взех клавира и си го отворих тази голяма туха и направих Кармен. Доколкото знам, турнето, което направи Варненската опера в Палма де Майорка с точки с Кармен, трябвало да пееш и двете роли, но не си успяла да подготвиш Кармен на време. Затова суперлативите за твоята точка в Парма де Майорка достигнаха и до България. Да. Била си изразителна, неповторима. Страхотно беше, да. Палма де Майорка, и съм много щастлива, защото един много прекрасен театър Аудиториум. И имах късмета и шанса да пея в този театър с Варненска опера, диригент Борислав Иванов. Традициите са много жестоки. Моля? Традициите там са много жестоки. Определено. Случайни оперни театри не влизат, не гостуват. Да. Случайни оперни певци не гастролират. И съм щастлива, защото директора на този театър просто сподели, че такава Кармен той не е гледал. За което това е благодарността за мен. Да чуя тези думи. И не може да повярва, че съм солистка във Варненска опера. Смятала, че вече съм по световните големи театри. Не, че не съм по театрите, надявам се по още по-големи оперни театри да бъда. Добре, аз много искам да покажа твоята хабанера, това втурване в Кармен, защото изуми, ти се появяваш боса, така както го направи Надя Кръстева, но твоята интерпретация има други измерения на танцово присъствие, еротично, агресивно, усмихнато, опияняващо, какво ли няма. Уважаеми зрители, нека да видите точно този отказ от Кармен. Постановка на Варненската опера на режисьора Козма Попов. Диригента беше Светослав Борисов. Вижте точно този отказ, който харесах заради вас.
публиката аплодира тази Кармен. Толкова различно от това, което сме виждали на Варненска сцена. И сега, логично да попитам, колко време ти отне, колко безкрайни сънища и каква допълнителна литература или разговор с Кузман Попов ти костваше да направиш тази Кармен? Много време. Много време. Но сега, за първи път, така, Коледа и Нова година се заключих сама със себе си. Дори не съм дигала телефонни разговори. Хора, приятели от България и чужбина ми звънят. Разбира се, че се чух с тях. Но ми костваше тези прекрасни празници от сутрин до вечер да подготвям тази роля. Аз се мисля от 6 месеца, както се казва, но имах и други ангажименти, за които някак си усетих, че Кармен с Тоска, с Андрей Шене, с други заглавия не мога да я комбинирам. Просто съм длъжна да си спазвам хигиена на гласа и не мога да... И го казах, не мога да комбинирам, поне на този етап. Надявам се от тук нататък, вече след като я изпях, да успея. Но са много различни героини. Много работехме с Кузман, за което съм му много благодарна. С Кузман Попов, влизайки в образа, защото аз мислех по един начин, особено финала. Защото всички смятаме, че тя вече е омръзнал Дон Хозе, но той си каза, концепцията не е така. И аз му харесах концепцията. Тя отива с Дон Хозе да се срещне накрая и след като тя и намира смъртта си там, но с голямата любов тя разбира, че това е единствен мъж, който я е обичал. Аз се замислих много сериозно върху тази концепция на Кузман Попов и ми хареса. Тя не отблъсква Дон Хозе и не отблъсква, т.е. обича Ескамилио, тя обича живота. Въобще много може да говорим, няма да не стигне времето в студиото. Да, но тя прави така нещата, че винаги събужда любопитството, любовта, желанието. Не случайно но тя е тази, Кармен. която изостава. Тя е Кармен, тя просто владее света. Владее всичко около себе си, като се появи. Но въпреки това, тя иска свободата си. Да, но е безотговорна в това отношение. Верно е. Обича живота. Обича живота. И така. Така ли разбираш? Тук за мен беше много трудно да го усетя това нещо, защото обичам живота, но чак така не. Да. Така това не. имах предвид. Много трудно ми беше да открия и смятам, че все още ще го търся този образ. Много, много интересен персонаж. Много интересен персонаж и безкрайно труден и сложен за игра. И пристъпвайки към ролята Кармен, казах за Бога, тази роля, ако не се изиграе, губи смисъл да се пее. Защото съм виждала такива Кармени, които ме възмущават. Не може Кармен да седи и да пее и да бъде едно дърво. Абсурд! Абсурд! И както казва майстор Картал, сега се сещам, защото съм първия випуск негови студенти, пееща актриса. И това го запомних още много отдавна, преди 20 години. Пееща актриса, точно Тоска е такава. Всички роли трябва да се изиграят. Но Кармен, ако не се изиграе, губи смисъл. При теб има едно друго присъствие актьорско, в което дори когато не пееш, ти пак играеш. Ти си част от сюжет, ти си част от диалога, част от откровението на главния Кармен персонаж. е много детайлна. Всеки поглед, всеки жест, всяко пръстче, ръка, крак, всичко говори за Кармен. Да, но тази ревност, която събужда, когато като отнесем в днешното време, смяташ ли, че е характерна, че една жена винаги трябва да бъде предизвикателна, винаги да събужда любовта, но и ревността в същото време? Ето тук вече аз в живота си не съм такава. Всяка жена, разбира се, че иска да бъде забелязвана от всички мъже. Предполагам. Аз не съм чак толкова... нямам точната дума да кажа. Не съм Карменсита в живота. Ама никак. Ама никак. Обичам, разбира се, да правя като впечатление, като дама, когато се появя някъде. Но така предизвикателно не се държа в живота и затова ми беше много трудно да усетя образа. Твоята свобода има други измерения. Да. Добре, след невероятните успехи, които имаш с соловите си гастроли в Белгия, Италия и Турция, какво да очакваме още от Дими Райчева?
Какво ще не си пяла, а искаш да пееш. Независимо, че на бързи обороти е всичко, което правиш за тези 4 години. Това са толкова много, повече от 10 образи, то централни роли. Верно. Ето, на Брода е много лесно. Години наред подписват договор, пеят едно и също нещо всяка вечер и нямат притеснение. А ти всяка вечер трябва да сменяш персонажа, туалета, регистъра. Да си припомниш така наречения музикален сценарий. Какво да очакваме? Очаквам бъдещето да ми поднесе хубави емоции, хубави неща, хубави театри. Тясно ли ти във Варна, в България? Може да се каже, че вече да. Имаш самочувствието и необходимата сила и умение да покоряваш и по-голями сцени. Даже това се сетих сега, като говорим в Палма де Майорка, казахме, за Бога и тази сцена ми е тясна. Шлейфа на Тоска е твърде голям. Не, чувствам се добре, но бих желала да разтворя криле, да полетя на високо, на дълбоко. Смятам, че вече съм готова. Но аз знам колко пречки има по пътя на този полет. Липса на импресарио, неизбежната завист на колеги и колежки, неизбежното неразбиране от страна на директори на оперни театри и така нататък. Да. С всичко това, че се сблъскала, предполагам. Разбира се, вече се сблъсках. Вече се сблъсках. И се сещам на моя кумир Гена Димитрова, как споделя много красив път с рози, но трънливи, много трънливи рози. Но въпреки всичко рози. Кое е това, което ти дава тази неизчерпаема сила и енергия? Кое? Това, че си родена в Добруджа. Това, че... Може би. Това, че знаеш какво да искаш от живота. Че имаш верни приятели. Че страшно много обичаш операта. Много я обичам. И наистина по-тежък и по-неспокоен дебют не съм имала до този момент. А се случи с Кармен. И до последно се чудих да изляза ли, да не изляза ли, да изляза ли, да не изляза. Накрая излязох. Аз самата се очудих от себе си, което го анализирам, че просто съм родена за сцена. Родена си. Родена съм. А дали си готова вече за Турандот? Ти просто улучи. Допускам. Да. Следващото предизвикателство, отдавна също ми го поискаха и смятам, че вече е редно да направя Турандот. Което също е много, много красива, прекрасна роля. Усещаш ли публиката? Усещаме я. Усещаме. Редно е един истински артист да усеща публиката. Би трябвало. И диалога между теб и нея е винаги 100%. Много е важен, да. Много е важен. Убеден съм, че ти предстоят още успехи, не само на българска, на световната сцена. И така, както говорят, че това е новата българска Тоска, така ще говорят и за твоята Кармен, а защо не и за другите ти роли. Само изгари 100% на сцената на проблемите и на грижите, които ще се нижат непрекъснато около тебе. Да. Желая ти всичко добро от сърце. Мерси много. Уважаеми телевизионни зрители, приобщих ви с откровенията на Дими Райчева, солистката на Варненската опера, която прави поредното си предизвикателство и голяма роля. Мецо-сопран в ролята на Кармен, мецо-сопранова роля. Благодаря ви, че бяхме заедно. Не пропускайте Кармен. При първа възможност вижте Дими Райчева и в новата ѝ роля. Всичко добро, останете на вълните на телевизия Черно море. Кирил Аспарухов ви желая успешен ден.